трябва да сме подготвени за всякакви терористични атаки, за всякакви масови бедствия и аварии. И затова събирането на толкова много компетентни хора, парамедици, медици, експерти по тероризъм, по планинско спасяване, даже БЧК, всички служби, които са свързани с Министерството на вътрешните работи, Военно-медицинска академия, това е нещо уникално, което се случва и благодарение на все пак на академичната общност. Това може да даде много ценни препоръки за бъдеще. It's the first time that Bulgaria has organized a Congress of Emergency Medicine. It's a Congress that is as much with paramedics as it is with emergency doctors, and also we're working, or they are working, with the military. So it's a great new way of looking at emergency medicine and the collaborations that are possible. I think it's actually quite interesting. There's a lot of interesting facts that are being brought up. The organizing committee has invited some international speakers that are all quite well versed in their different domains. I think that it's interesting also to associate with emergency medicine the military aspects. Виждам бъдещето на спешната медицина в България европейска, такава каквато я гледаме по филмите, такава каквато ще бъде наистина, и това ще го направим рано или късно, заедно с помощта на всички служби, които видяхте днес.